ако не се лъжа. Точно така. Андрея Ангелова от Локомотив. Вече Катерин даде първия си голям плод на своя труд. Радина Томо, която ще видим при девойки старша възраст. Страхотен състезател е Радина и наистина много бързо, за много кратко време израсна, успя да навакса пропуснатото в своята подготовка. Така че смятам, че имаме един така много добър състезател, ще имаме в нейно лице. Аз се възхищавам и миналата седмица го казах на Катерин именно в това, че тя си направи клуб, стартира от нулата, събра си подготвителни групи. Просто тя тръгна от там, къде трябва да тръгне всеки един треньор, а не чака на готово да дойде някой състезател от друг клуб. И ще стане голям треньор. Така се става. Със сигурност един ден ще бъде в някои от националните гарнитури. Тя има потенциал и за заслужаване. Изпускане тук на Андрея. Няма да се държи този риск. В тази възраст има и дечица, които се качват от възраст деца. И за тях наистина е много трудно да играят с бухалки и с лента, които са първа година девойки и младша възраст, но пак казвам, това е пътя и бъдещето е пред тях.